Имаш ли усещане, че нещо не е наред, но не знаеш какво точно? Тялото има енергийни центрове и всеки един от тях отговаря за различно нещо в живота ти. Говорим за сигурност. Колко сигурна се чувстваш в живота си. Тук говорим за радост и творчество. Кога за последно си се чувствала живо, вдъхновено? Тук говорим за воля и сила. Колко пъти казваш да, когато ти се иска да кажеш не. Тук говорим за любов и не само любов към другите, но любов към себе си. Тук говорим за истина. Казваш ли винаги това, което мислиш? Тук говорим за яснота. Знаеш ли на къде вървиш? Тук говорим за връзка. Връзка с нещо по-голямо от теб самия. Когато някой от тях е блокиран, ти го усещаш навсякъде. В тялото, в емоциите, в решенията. Не знаеш откъде идва, но знаеш, че нещо не тече. Рейки работи директно с тези центрове. Не с думи, не с анализ, а с енергия. Там, където думите не стигат. Преди да стана рейки мастър, и аз го усетих. Имах центрове, които не бяха докоснати с години. И рейки ги събуди. Не бих казала, че животът ми се промени. Не отвън, а отвътре. Ако някоя от тези точки те е накарала да се замислиш, тялото вече ти казва нещо. Линкът е в био. Нека заедно разберем откъде да започнем.